Вика, че трябва да му купя. Вика, мама, че да си купиш тива педрас, нали си богат от мене. Мама, че кровенски цигански деца. Нетко, днеска искаше ми този телефон. За какво ти го искаш този телефон? Че вика, че съм му барал телефона и колелото, то пък се ебе самичък. Ебе се с... те сега си кура, дупката почва. Почва да крещи като... А то луто е? Да напрошу го еба мамичката, майка и пака и толкова... Майка и на Нетка и толкова сдебела направо Нетко и бе с майка си. Да, и баш само... Скоро май на игрището се карали за той колела пак. Да, вика, че съм чупил степенката, мамичката ще... Като бяла ринка, чаям. Ето е. Ти на какво може да свириш, викаш? На тамбурка и... На барабан. И на барабан. Тамбурка и барабан. Аз само мога. И твоя унига. Я, пусти сега другия така. Да. Ая, свира. Кола свира. Свира. Кола свира. Какво ти кажеш? Не знам кола свира. Давай. Дай ме, че танцувай. Ая, ай танцувай за зрителите. Дай ще сам. Чакай. Ая, за зрителите само вече. Ая, промо. Следващия епизод няма само това. Айде, малко само. Ай, малко потанцуй. Ая. Аля, чере малко. Опа. Бягайте оттам, бе. Вчера на Нетка шета му се изпи. А се изпикаях малко, пусках 3 капки. Да, мангал. Колко ти голяма... Да, е толкова. Нетко бага ли? Да. Не, да. Няма ги видяха и чаки. Чаки! Означава това. Ей така. Къде е по улицата? Ти не. Почвам да го ритам. И той какво прави? Вика, защо го трябваш? Глупак. Вика, хубаво, искаш да те вкарам в комата? Или го вкарам? Искаш ли? Викам, той вика не. Добре, като не искаш, бягай къщи мангал. Аз съм проста, ама другите са неграмотни. Неграмотни? Да. Негрите, или са грамотни? Да. Ние вроде мазу. Аз съм кралят това село. Крале. Аз съм кралят, аз съм кралят. Къде ти селото? Ние сме в Казанлъко, Мечо, това е град, бе. Аз съм в селото, аз съм така кралят. No. Кралят на... Ето крал, кой е крал? Охраната Вучо ми. Да, кой иска направи, ще ги бай там. Ето, приятел ще мага да ги бе. Да, Мешо. Няма да се сбиме, ми с него брат. Кой по-черен от двама, бе? Сега излезна с едно момиче на среща. Той ли е? Да, това е гей. Не, бе, защото чу на среща с момичета, еле? Да. Е гей. Много грозна момиче. Ако видиш момичета, направо чак ще паднеш надолу. Що е? Ще паднеш. Много е грозна. Тя ли е? Гаджето му? Да. Там на гаража е слезнаха. На гаража? Да. И натискат. Твоето хубаво ли е твоето гадже? Моето гадже е хубаво. Тя е българка. Гергана се казва. Теле? Да. Как певицата?